Здраво хора, като сте гледали заведението. Днес ще играем на Brawl Stars и на Roblox. Както винаги започваме с Brawl Stars, защото е много популярно в днешни дни. И всичко ще бъде на част. Първа част ще е на Brawl Stars, а втората ще е на Roblox. Да, нека да започваме, защото телефонът ще ми угасне. Чакай, има ли нещо безплатно в шопа първо? Ето ме. Да, има сега. Падна ми таблета. Окей. Защо никой... Добре. Добре, днес ще отворим стар дропове. И на мама телефон. Ти отворил ли си целия пропас? Не, на 34-то ниво съм. Окей. Добре, ще играем на шоудаун на този мап. Аз ще съм с този гаджет. Ама чакай, има още едно фри. О, аз забравих, че имам... окей. Добре, нека да започваме. Днес ще отваряме и стар дропове. Дано ни се падна легендари. Или митик. Да, или митик. Според мен... Добре, според вас, кое е по-добре? Митик или легендари? Според мен е митик, защото дава по-хубави. И е по-лесен за... Да, и митик по-често ти се падне. По-често може да се падне. Не! Как не го убих? Майката. Добре. Добре, нека да играем на нокаут. Да. По-добре. Я да видим. Окей. Някой герой, на който е мисия. Добре, два пъти трябва да спечелим, за да отворим стар дроп. Правим ли го? Правим го. Имам 88 джема. Ще събирам за другия сезон. Колки ти ако сега спечелиш тази игра, ти пак ще спечелиш стар дроп. Ама аз вече съм го спечелил. Ти кога си играл, бе? Не знам. Аз дори не съм играл толкова. Някой сигурно ми е влезъл в акаунта. Окей, сега. Добре, играй на същата карта, като във вчера, хора. Аз се привличам вниманието в момента. Той чува... някой вижда в храстите. Чакай, Бул! Не, може ли аз да го убия? Моля те, трябват ми точки! Трябва да убия 3 човека, за да спечеля един стар дроп. Къде е той, бе? Давай. Чакай. Гледай го, рънър! Сега той ще ми вземе кила. Ти не направи кила, но добре. Поне спечели. Добре. Стар дроп. Реал ще бъде този път. Супер реар, брат. Супер реар. Аре, още един път. Добре, трябва да убием 15 енемита с бони. Кой да избира? Защото на тях има мисия. Мистер Пи, Брок, Джин, Поко, Барли, Джаки или Бул. Кой беше първия, който каза? Мистер Пи. Мистер Пи е много добър. Да, играй с първия скин от миналото видео. Да.
Ей, Карал! Стига ти на малка проклета гнусна гама, проклета гнусна гама. Не. О, колко ти се спомни мисълта вече? Не, трябва да убия 15. А не двама, трима. А ти майко му каза трима. Не губи. То, защо дава толкова много демидж? Дайте им да загубиме. Че имам супер. Имам супер. Защото имам супер. И супера ми е много мощен, аз ще ги убия с един удар. Кой те казал, па сега може и да ме спечели? Ако даже и да имаш супер. Аре бе, караме супер смотан. Разгиле. Добре, убих трима. Ето тук ми е мисията. Аз убих май само един. Стар джоб. Реал. Както винаги. Не, арена джем граб. Бе, спокойно, бе. Ама я мисия. Окей. Хора, ето, нарисувах картина на Христо Стоичко. Да, много е зле. Дайно да нарисуваме картина на Христо Стоичко за Бога. Що? Защо при нас няма никакви кутии? Това не е често. Ние сме в средата от най-опасното. Не, кокос! Чао, кокос! What? Сега ще дойде Мико и ще почне да ме бие. Не, ние сме нинджи, ние ще се крием в храстите. Бро, ти останаха на малко. Поко. О, не. Смешник. Батя ще ни убият с един удар. Да, затова не съм приближал към тях. Аз съм тук, защото буквално няма смисъл. Аз съм... Is it reloading? Again? Аз съм златен. Максо е. По-добре се превърна. Сяд да не си ядосан. Ба, чух, че имаш... Моля те на джем граб. Ще спечелим 100%. Няма да губиш, аз знам. Не съм сигурен. Аз пък съм сигурен. Окей. Абонирайте за канала, ако искате повече такива видео. Има чупола, тик. Имаме някакъв шанс.
Зато ти къде влиза, бе, човек? Къде влизаш, бе, бате? Защо всички от нашия отбор са много слаби? Слаби! Виж ли, бе, брат? Факас? Ба, защо? Това е най-смотаният мап на света. Аз ти казвам ли, че не ще загубим? Не, няма! Напротив. Бе, гони от играта, бе! Къде беше смотаната глава на този смотан тик? Значи мразя тази смотан... Ще щупа телефона. Бачи смотането. Аре, убийте някой! Манете се! Хе? Асиме кута! Асиме кута! Ама защо играта ме мрази и ми дава квестове на смотаната Джем Граб? Имам на душа даун. И аз имам душ, хубаво. Давай. Загубихме! Пак на тази смотана. Ние загубихме. Леон трябва да има също някакъв Леон тук, братле! Кроу иска ме убие. Убий го той, но той има малко демидж. Я ела да видиш. Той вече има 4 джема. Рънъра, гледай го рънъра! Взимай ги! Не му чакай, взимай ги! Рънър буса. Рънъра! Това беше рънър. Истински. We can do this! Чай сега. Аре, ела, бе! Аре, елате, бе! Аре, бе! Елат? О, не, той има хайпача. Ей, сам яла. Давай. Заобикаляме го от две страни. Не, Не да го заобиколя. Ей, сега загубих. Давай, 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 давай! Браво, бе! О, аз имам направо 100 000 демидж! Аз се. добре, аре, още 3 игри и още 4 човека трябва да убия. Аре, де! Колко игри, бе? Колко игри на какво? На Ду Шоутаун. Добре, айди. Що пък и не? И хора, също ви напомня, абонирайте се за канала на Кок, защото искаме да стигнем 400 абоната, да заснемем нашия първи лайвстрим. Когато стигнем 400 абоната, ние ще ви кажем кога ще е именно лайвстрима. Не знам. Абе, дай да първо да стигнем. Нали? Ще ви стигнем? Обещавате?
О, не, ти отиде в средата. Ау! Те отида ли? Да, идвам. Рела! Браво, бе, Коки, браво, бе, Ба, то си мисли, че ще му убие. Калчан, ти си кокос. То си мисли, че ще му убие. О, той закъстил Годжо като Йоан. Сатуру Годжо. Ела в средата. Сатуру Годжо. Ще обикаляме в кръг. Виж ги, не мога да разбера от ония духчета там. За какво са те? Те дават хел. Брат, вижте колко кръг остава. Ама аз трябва да убия. Още един трябва да убия. Да, бе. Да. Ми печеш? Да. Добре. Що всички имат по един легендари? Ти убие и този бокс, аз отивам да бият тия двата. Лесно е да го кажеш, трудно е да го направиш. Коки Добрев, продавай газ. Не. Откъде? Смятам, убий го, ама след това той убий мен. Браво, бе. 8-бит иска ме убие. Ще убия той, аз ще му убия неговата тиквичка. Майко! Аре, поне на второ място да умрем. Да, ние сме нинджаго. Давай към хреста. Ти си нинджаго. Нинджаго. О, ще. Шиш, мама мия. Не идвай в моя храст. Ще му издадеш. Не те ме видяхме. Как е видяхме? Да видяхме къде са уния другите. Не знам. Брат, ти пак ще умреш. Добре, аз съм нинджаго и бегам. Лад, къде са другите? Аз играх от зола, аз играх от пушека, човек. Аз играх от пушека. Добре, вече не мога да съм с тоя. Играта ме измами! Що? Играта не ми даде стар дропа! Аз трябваше да получа стар дроп след тази игра! Не, Йоанне, Илкере, ако си на трето място, не ти дава стар дроп. Той не се брои за победа. Ама, да, аз тук имах един стар дроп, който ми се показваше и трябваше да го пуша. Ама, аз нали не спечелих, ама сега просто... Не си спечелил, бяхме на трето място. Пак, играем срещу ботове, хора. Добре.
Хора, ако вие не разбрахте, напишете в коментарите, защото колко май не мога. Аре, бе! Чакай, отивам да убия оная. Не, Тик иска да ни вземе джемовете. Не, сам искам да убие. Аре, отивай ги бива. Окей. Айде. Не, аз нямам достатъчно. Окей. Ама сега трябва вече да играем на... Трябва да играем на Джем Граб с ей тоя маняк. Абсурд! Това е най-ужасната комбинация! Джем Граб и то с Батли! Не, мога и да съм с ей тоя. Брат, защо? Виж сега. Аре на нокаут. Не, аз искам ей тук Ама тук при реландовете имам нов пин и... Добре, да си изхарча ли джемовете? Да си изхарча ли 30 джема? Добре, давай. Не. Аз събирам за другия. Ама чуй, аз как изхарчих 40 джема за Леон, буквално да си го купя и останах с 6. Ма чакай малко, аз за какво събирам джемове, като другия... То вече е с пари. Да. Окей. А колко става група ще получиш? Арер! Молят се. Добре, имам 58. Добре, имам 58. Да, имам 58. Джема? Да. Брат, няма се да представя колко минути вече играм, ние чувствам, че игра вече. Добре, щом дойде, значи, ако Амбър ми е на 3000 и нещо, на 3700 си я купа с джемове. Добре, Коки, аре да играем в последна игра. Добре, и после... Да, окей. Не! Какъв късмет изкара ти? Нали тък му изкарам Джем Граб, бе, какво некаш? Коки? Не знам. Уния какво чакат един ден? Ма не, то не показва те, които... Какво се случва? Ход. Ходзол. Чакай. Няма кой да разбера. Дарил. По-друг няма. Дано е победа. Ама според мен очевидна победа. Па не знам. Не знам. Които стане? Стане ли? Амара, отивай в средата! Айде, брат ми! О! Аз убих! Да, се мисля, че не я видях как влиза в Краспали. Майко, колко е тъпа! Колко е тъпа!
Ма той е... Те си родил Барли! Брат, аз почти умрях. Hey guys, everyone! Коки! Коки! Да! Що не говориш, бе? Защото... Изпълни мисълта. Аз все още не си на ранг. Някакъв фан ти искат. Но не, това не е тоя. Защо не пишеш? Ми то няма какво да се пише. Аре, добре. Кикнах го. Може ли да излезе от играта на воля ми? Аре бе, аре избирай! Па той няма какво да избере. Брат, един се игра, който може да сведе Дайнамайт. Ама буквално единствен герой. Ми, тъпо баб. Виж го, още е заспал. Ми не. Споко е. Аре бе, афъка бе! Не съм споко. Напълнете се. Аре бе, флота! Ми той е афъка! Заболя! Какво се случва? Бе, няма никакъв интернет. Супер, че ще ме мажат тиквичките. Всичко е заради този смотан Дайнамайт. Кой ги се? Дайнамайк. Ама сега ще умре. Не! Не се! Ей, кук! Давайте! Бати! Седи на едно място, не направя нищо. Като смотана игра, бе, какво става? Какво звъниш, бе? Дайнамайт. Това беше видеото за днес, хора. Както видяхте, играта ни мрази. Това е част първа и другата част ще е на Roblox. Чао от мен, чао Тилкен и се абонирайте за канала. Чао!